Американин ви на пътешествие. Еха! Каквото не сте виждали до сега. В кой свят сме попаднали? Създателите на Замръзналото кралство и Енканто ни отвеждат в нов свят. Какво за... Дръжте се! Изживейте приключение, изпълнено с невъзможни неща. Май го загазихме! Еха! Да се махаме от тук! Ако ще се отказваш, сега е моментът. Наистина? Не! Шегувам се, приятелю! Ела, да творим история! Чуден свят. 25 ноември само в кината.